Отце нашим Максим, митрополите Софийским и патриархом Болградским, да помолят Господ Бог во царстве Своем, дека се просвещенейши митрополите нашего Симеону. Стотици българи от град Сеговия в Централна Испания се събраха, за да посрещнат един от най-почитаните православни празници, а именно Възкресение Христово. Още в 23:30 часа в католическата църква се бяха събрали стотици християни в очакване да запалят свещи. Пасхалната литургия за Великден бе обслужена от отец Юлий Николов. Повечето от хората, които бяха дошли в храма, носеха козунаки и яйца, които да бъдат осветени. Сред присъстващите имаше много млади хора и деца. Ще пожелаеш на всички млади хора за празниците? Здраве, щастие и любов. Да се помоля за нас, за здраве, да сме добре, да сме живи и здрави. От колко години си тук? 10 години. Чувстваш ли някаква носталгия по България? Да, чувствам. Голяма. Родителите тук ли са ти? Всички са тук, обаче чувствам носталгия, да. Не, същото като... Същото като в България. Както всяка година, празничната великденска литургия в Сеговия премина с присъствието на много хора. Българите тук почитат и уважават най-важният християнски празник. Макар Испания да е католическа държава, интересът на сънародниците ни към православните традиции и обичаи не спира. Както всяка година, църквата бе препълнена с миряни, което показва, че българите в Испания продължават да тачат православните празници. По време на празничната литургия много от присъстващите забравиха, че се намират в чужбина и отново се върнаха в България. Репортер за телевизия СКАТ от Испания Росен Георгиев.